Тома, чисти май. Да. Пак нов прочит направи. Направо май на... Браво, браво! Слой в малкия си джоб. Скачаш нагоре. Скачаш? Това е леко, което тук само. Ама ако скачаш направо да вземеш това, лентата отгоре. Лентата? Кое? Тук ли трябваше? Да. Гледай горе-долу под въжето да се движиш. Откачи въжето отгоре от ръбчето. Те виж къде тия въжето е там на ръбчето, откачу. Така. Човека, това е. Браво! Браво! Страшно. Така ли го бяхме минавали? Да, браво! Браво! Браво, Мите! Това там и така не го бяхме минавали ние. Браво! Готов си! Да, бе, спокой, давай, сядай! Сядай, бе! Той бързо да тича надолу. Дей бързай толкова! Не те застилвам, защото виж какво става, виж как подигаш. Прехвърли се, ако искаш дясно пак. Засили се дясно. Мили ти по-наляво. Добре. Искай го. Давай газ. Ти не знаеш, че няма кеф в киралки. Браво, Мони. Трябва да шефа. Опа, леко, накрая да ни Шерпас. промили. Браво. Кефя. Много. Пускай това. Добре ли да за първи път? Как да не е? Много добре. Сериозно, бе. Сериозно казвам, не. Опа, извиня. Много добре.